спортния празник се включиха много младежи и девойки, които премериха сили в различни турнири – полицеви опори, кофички, клекове, набирания и канадска борба. Дай се, давай! 20! 21! 22! 23! Давай! 15! 16! В съботната вечер всички призьори получиха награди. От името на общинското ръководство участниците във фестивала бяха поздравени от Емилия Николова, началник отдел хуманитарни дейности в община Видин. Община Видин с готовност съдейства посланията на този проект да стигнат до повече хора, защото институциите и гражданите трябва да обединим усилията си и да реагираме категорично срещу негативните тенденции в рисковото поведение на младите хора. Именно спорта и спортните дейности са една чудесна алтернатива и аз съм убедена, че младите хора на Видин са и ще бъдат достойни посланици на спорт срещу агресията. Публиката имаше възможност да чуе на живо изпълнение на Миро, един от най-популярните изпълнители на българската поп-сцена, Албена Вескова и танцори от ансамбъл Българе. Пресътвориха магията на българския фолклор. Оперните певци Стоян Бончев и Борис Луков представиха красотата на класическата музика. Музикантите и танцорите от Лакобания Оружична пък пренесоха във Видин горещите ритми на екзотична Куба. В концерта участваха и чаровните изпълнителки Анастасия и Теодора, за които това беше и дебют пред публика. Водеща бе актрисата Гергана Стоянова. Проектът «Спорт срещу агресията» цели да обвърже намаляването на агресията с даване на адекватен отговор на потребностите на младите хора, основните от които са намиране на подкрепа и създаване на чувство за значимост в общността и групата. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на Националната програма за изпълнение на младежки дейности към Министерството на младежта и спорта.